Здравейте! Как сте всички? Радвам се, че сте така. В смисъл, че сте добре. Викат ми дали имало манго в България. Имам в България пас. В Испания дали имаме мангота. Мангали колкото щеш. Това ми е любимия плод. Гледайте какво става. Еле. Още му е рано, обаче е почнал. Това е. Мангото е сладък, цитрусов плод. Ево, тук малко това са маха. Да не драска самия плод. И тук в тази част са малко по-малки, нали? Ама пак, като за първа година е добре. И това не е поливано, това ако го полееш, то ще се щупи от плодове. Тук са по-манички. Имаме и черемоя. Не знам дали знаете какво е черемоя. Сега ще ви я покажа. Чай, че то като не е поливано. Това е черемоя. Вижте. Виждате ли го? Да. Трябва да са две дръвчета едно до друго, за да могат да дават плодове. Иначе не става. Нямате, то беше всичко тук изоставено. Преди да го вземем и сега го наторявам, слагам мотор насякъде, поливам го. Това са аглакатетата. Ги те тази година ще ядем аглакатета до безбожие. Гледайте какво става. Глупости говоря и аз през дълъци си. Не ми обръщате внимание, още спа. Не е до безбожие. С Божие ще ядем мангота. Мангота не е. Аглакате. Акиста. И така, скъпи мои. Айде. Със здраве. Живи и здрави. Чао, чао.